Peki abi. Ver. Yayıta. Biskviti. Da. Kurkuma. Куркума и лимони. Това ми се поръчва. По всяко време, което ми се обаждат, записвам, имат нужда, записвам, понеже не могат да слезнат, те са болни, не могат да слезнат. И дойда тук, купим го с бележка, с всичко, занесем го и си, те ми дадат пари. Е такъв път, ето ги. Това, дадат такова и дойда тук, поръчката, и си, плащам и след това, което ми трябва, си го връщам. А как реши просто да направиш това благородство към хората? Защото виждам, че са болни, не могат да слезнат, а много е поледено и не могат да слезнат. И аз реших да им помогна, да им помогна малко. Колко лимони бе? 3-4 лимона. Работила съм в комуна, счетоводител. Завършила съм икономика във Варна. Икономическия институт във Варна съм завършил. С висше икономическо образование съм. Обади ми се, тя ми е моята калмана, Рада Янева. Миче, така и така, много сме доволни от Миляна. Моля ти се, нам прави нещо някъде да се публикува. Аз не съм святам, ама виж ти там какво се святаш. Аз викам, какво сега, какво да правя, освен на интернет. Имам интернет, нали, Facebook група, Бостина. Викам, чакай сега да пиша, освен бостинци да видят мен. Другите не ме интересуват, бостинци, че какво става в селото. Те са доволни, предоволни. Колкото и да им е дал Господ живот да се го изживеят, да се го изживеят, защото те са болни. Радвам се, като ида и да ги видя, улетна и се радвам, че са живи и здрави. При който и да влезна, седи. Не ме пускат, защото и викат, чакаме ця да дойдеш, за да се направи малко мухабет, защото те са сами и няма с кой да правят мухабет. И седи, аз. Тъмън са накъня за такова, да станат, седи. И като видим от нашата махала, от моята къща се вижда, нали, тук всичко панорамата, и върви човек, и ние с мъжа ме поглеждаме, нали, познаваме га по походката, викам, това е само Лиляна, тя носи две чанти. И на гърба чанта с хляб и две чанти в ръка. Аз съм стара, възрастна съм, но нищо не ми косва, даже се чувствам много по-добре на годините си. Когато ида там, нали, да не се застана на едно място или на печката, или на леглото, или да гледам телевизия. Кой, каквото си иска да ми казва, за нас в едно време си беше по-хубаво. И живеем и тогава, и живеем и сега, и можем да направим разлика между тогава и сега.